Здравейте в моят канал. Днес следващото видео ще започваме нова поредица футболни предизвикателства. Впоследствие ще ги кръстиме по-специално, за да привлечем повече интерес. Аз съм тренирал футбол, но повече съм играл по селските терени. И първият, който ще ви представя, е човек, с който съм тренирал и който доста мачове има по селските терени, сигурно над 1000 мача и над 2000 гола. Митко Иконата. Аре, Иконата. Как си, врачето? Добре дошъл. Здравейте. Здравейте. Аз съм Митко Иконата, ако не ме знаете. Днеска ще го бия много здраво. Добре. Ще видим. Впоследствие той ми помогна да измислим предизвикателствата, част от тях. И ще видим как ще представим. Другия, който ще покана, играе в U15. Септември си отива в школата. Момчето тренира в момента и трябва да ни бие по принципа, но ние сме го научили дарите, така че не да стане. Роналдо, да повярвай. Той се казва Роналдо. Здравейте, аз съм Роналдо Чушев. Гол съм в Накраси днеска в предизвикателството. И ще ви покажем как стават нещата. Приятно гледане. Първото предизвикателство, което ще стигаме, е да целиме горната града. Имаме по 5 опита, който събере най-много точки, той е победител. Ако не знаете кой съм аз, сега ще разберете защо викат Иконата. Лизнага. Едно от едно. Едно от две. Трети опит. О. Едно от три. О. Едно от четири. Последен опит. Аз съм Роналдо. Добре, Иконата има от 5 опита 2. Да. Сега ще направя от 5-5. И пада Икона. Давай, краси. Давай да те видим. Не знам. Давай, краси. Много си слаб, краси. Сега ще видиш, бе, играч. Давай, де. Вярвам в теб. Близо. Давай, краси, айде. Вярвам в теб. Давай, Меси. Аз ме подавам. Близо. Аз ме подавам на целия град. Петата е твоя. Жалко. Майче, ти си остана шампион. Бая слабо. Добре, до сега Иконата има 2 от 5, аз имам 0 от 5. И ти сигурно ще имаш 0, като те знам какъв Сега ще ви футболист. покажа кой е началник. И като те знам какъв футболист си, да. Близо, но не е толкова близо. А? Близо, но не е толкова близо. Според тебе, ще ги направиш ли поне 2? Поне 2. Поне със сигурност една трябва да се направи. Една трябва за да си пред мене. Класацията да мине. Добре. Аз съм последен официално. Шабе втори гладен стой. Аз съм последен официално, така че Свършихме ли? аз отмарам. Давай, 5 опити имаш. Мога да биеш и Иконата. Роналдо има 3 опита, една вкарана града. Сега ще видим. Добре.
От 4-1. Добро спиране на футболистчето. Последен опит. Роналдо е пред мен с една. Аз съм последен. Иконата е пред нас. Значи точките така са разпределени. Иконата има 10 точки. Vamos! Аз имам 0. Роналдо има 5. Значи за сега класирането е така в шампионската ни лига. Иконата е първи с от 5-2. 10 точки има иконата. За първо место 10, за второ 5, който Роналдо има една оценена града от 5 опита. И аз съм последен. Ама ще ги обърна, така че не се притеснявайте. Vamos! Хала Мадрид! Следващото предизвикателство е Пияни Дуспи. Пак по 5 опита имаме. Който спечели 10 точки, който е на второ място 5. Последното е 0. И за следващото предизвикателство ни трябва вратар. И нашия вратар е Ники Алексиев, ловеца. Добър ден, аз съм Ники Алексиев, поправя кротевката. Най-големият шок. И сега ще видим какво става. Ще ги Да накажа започва. пак, отново ги наказвам. Върти се първо, бе, върти се, бе. Еле, верно. Вече забравяме предизвикателството. Така е при нас. Брой, бе. 2, 3, 4, 5. Ти си. 5. Давай икона. Вънката. Добре, 1-0. Близо беше Ники. Пак си по 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ти си икона. Топ. Добре, бе. Добре, 2 опита, 2 гола. Имам шанс, предполагам, че мога да ги вкарам. 1, 2, 3, 4, 5. Давай икона. Ама не става толкова резко, бе. Добре, бе, Ники, добре. Давай икона. 2, 3, 4, още една. 5. Давай икона. Добре. 5 опита, направи ги, май, бе. Не, още един. Още един опит, добре. От 4 опита, 3 вкарани дуспи. 2, 3, 4, 5. Добре, Ники. Добре. Иконата има от 5 опита, 4 вкарани, така че мисля, че имам шанс. Може да го бия. Икона, искаш да кажеш нещо за твоето изпълнение? Аз съм един икона. Сега ще видите кой е десетката. Малка грешка има, не са 4 от 5, а 3 от 5. Вкарах. Да. 1, 2, 3, 4, 5. Давай, Краси. Първи пропуск. Разбирам се направо. А? Дай го при суботопката. Ама аз не спирам, а ти спираш. Давай. 2, 3, 4, 5. 16 секунди. Браво. 1 от 2. Трети опит. 1, 2, 3, 4. Пеца. Давай. Браво, бе, машино. Направо съм пиян, брат. Айде, Краси. 1 от 3, още 2 опита. 1, 2, 3, 4. 4 от 2. Последен опит. Не, бе, 3. 3 имам още 2 опити. Не, последен опит. Така ли? Да. Давай, Краси. 1, 2, 3, 4. Давай, Краси. Еми, за сега хора развода класацията. Колко имам? 2? 2 от 5, да. 2 от 5. Аз имам 3 от 5. Право съм Сега пиян. следва нашевато внук му да добри както ще има. Мали. Много гадно. Сега е Роналдо Чаушев. Давай, Роналдо, ти си.
Първи опит. Искам да пия Едно. и да се напия. Две, Аре, това. 3, 4, 5. Давай ти. Лом. Това много гано, бе, брат. Ще успееш. Ама много съм добър просто, хора. Ти подигра се с мен жестоко, мила. Много съм добър, икона. Хора, това е много гадно. Верно те прави пиян. Тук не беше, бе. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Давай, Роналдо. Пак не вкара. 0 от 2. Те трите ги карам. 1, 2, 3, 4, 5. И да видим сега какво ще направи Роналдо. Анкар Роналдо! И гол! Браво. 1 от 3, още 2 опита. Хайде, момче, може да ме настигнеш, вярвам в теб. 1, 2, 3, 4, 5. Давай, момче. Вамос! Браво! 2 от 4. Последен опит да ми изравниш. От Марта и ти краси. Давай. 1, 2, 3, 4, 5. Давай, Роналдо. За жалост. Какво да ви кажа? Феноменален. Това е много гано. И те сега са равени. Било се рабият пуши една душа. Добре, аз и Роналдо сме с по 2 точки, с по 2 гола. Кой сега пропусне, отпада. Имаме смисъл. Аз ако вкарам и той ако пропусне, аз печеля. Обратното по същия начин. Така че сега ще видиме. Давай, Роналдо. 2, 3, 4, 5. Давай. Добре, той вкара сега с мозък. Аз съм най-големия машината. Маме Ризов, бе. Кона, къде беше това, бе? Тук. Оното се. Краси, ти си слаб, бе, брат. Ева на тука, бе, Роналдо, не се кри, бе. По-бързо. Това е, пак ще пиям, бе, какво? Такива пияни. Отмарай! Това съм го измислил тези предизвикателства. Това канал е мой. И аз парам 2 пъти, поредни пъти. Без коментар. Така, иконата, класирането е така, иконата има 20 точки, защото от 2 предизвикателства има 2 победи. Роналдо, моят брат, има 10 точки. Първото предизвикателство 5, сега 5. Има 10 точки, той е втори. И има шанс. И аз имам 0 точки. Трябва да отмара. Предизвикателство отмарам. И сега имам шанс да обърна. Ако те двамата, ако иконата е последен, имам шанс да обърна да стане с 20. Следващото предизвикателство ще бъде това. Имаш за тебе човек, хвърля ти топката. Ти не знаеш откъде мога да ти гледа в ляво. И първия път имаш 3 опита. Първия път трябва да тупне 3 пъти топката. Втория път 2 пъти. И последния път 1. И така, сега ще върнам към иконата и почваме. Давай. Първи опит. 3, не 3, сега трябва 2 пъти да тук. Как избега да е ви ток? Давай. Иде. Добре, бе, Кона, добър си, бе, брат, добър си, бе.
Добре, иконата има 2 от 3. 3 опита, 2 гола, да. Сега съм аз. Тук ми е надежда, трябва 3 от 3, нали така? Да. Давай. Малък шанс. Не, бе, брат! Хора, нямам думи. Просто не знам какво става. Просто не знам какво става. Нема късмет, момчета. Трябва да малко от моя късмет. Давай, Краси. Не искам да се отказвам. Имам шанс, бе. Давай. Сега 2 пъти. No comment. Да. Сега я вкарам поне да се знае. Давай. Вярвам в теб, шампионе. Не, дай на чоу. В джобо. В джобо. Не Нема от начало, Не в от джобо. начало. Няма, Роналдо ти си. Да можеш. Последния опит е едно в едно и там ще върна. Започваме, хора. Давай, Роналдо. 3 пъти. Няма да го вкара. Чакай, то не пуша да снимам. Да, бе, не пуша. Играйте. Ай, Роналдо. Да. 1, 2, удар. Еми, ясно е. Кой е шампион, ама нека си бие момчета. И последния. Давай. Един път. Давай. Ти си. Няма хора. Number 1. Красимир ме прокле. За това няма. Това игра. Добре, сега аз и Роналдо предишен път иконата пак ни би, както се знае. Имаме по един път, защото сме равни с по един гол. Един път трябва да тупне и да вкарам. Само по един път, нали? Да. Добре, виждате какво става. Ако не ga вкараш, иконата дума. Аре, Аре, трябва да го вкараш. виж аз сега тя фърна. Айде, паси на последно место. Добре, пак съм последен. Трябваше да те бие, иначе сега губех. Иконата пак е пари, няма какво да помогна повече днеска му е ден. Роналдо с 15 точки, иконата с 30 опита предизвикателство, аз съм последен. Аз съм с 18. Няма смисъл тук да участвам повече, но ще направим и последното предизвикателство, което е лаком за гол с едно. Имаме един защитник и един апарат с топката, едно в едно. И Ники Ше вратар, 3 опита, който вкара на едно, който вкара. Чуете ръкавиците на уния, се разкобир. Добре, стига, това беше опит, нямаш опит. Топка ти в кракомери с бутоните на море. Добре, ги давам, аз поне бутки няма, това е, защото ти вземе топката при кой първи опит? Моето трето. Често взимане на топка. Давай. Да.
имаш, Сега да нали? го видиме. Дали ще успее? Нещата го греши, нещата му това предизвикателство. Малко ще ги разбия всичките. Кой скори? Едно от едно. Нека и момчета да имат малко шанс. От тя си да би да падна. Пак съм шампиона. Да се борят малко. 2 от 2. Сега вече там няма да го вкараш. Сега сме двамата пак. Еми, 2 на 2. Двамата сме пак за първо место. Сега по един опит, да. Как ще ги изкараш, паса? Е край. Приключи цялото предизвикателство. Иконата на първо место с 30 точки. Да, а последно место на последното предизвикателство завърши. Роналдо на второ. И аз на първо, но то няма значение, защото аз съм на последно место от всички събрани точки. И благодарим ви за гледането. Скоро може да има още такива видеа. Абонирайте се и коментирайте. Айде! Знаеш кой дъвката е? Яко!